Кое най-много ми бива? Точно така, в тестването на нови продукти. Все пак, това ми е работата. Шегата на страна. Ако сте гледали вече видеото ми, от едната страна съм тествала фондиотен от Revolution, а от другата страна съм тествала фондиотен от Catrice. Но не спираме до тук, защото съм взела също коректор и от Revolution, коректор и от Catrice. И сега ще ги подложим отново на тест. Този от Revolution не съм го използвала, но този от Catrice вече съм. Но ще видите как се справя по-нататък в видеото. Апликаторът е много интересен. Добре, Revolution. Разбираме. Плътене. Ще видим, когато се разнесе, как ще изглежда. Този от Catrice изглежда ето така. Определено този от Revolution е много по-светъл, но сега ще го разнеса, за да видим как изглежда и след това ще разнеса ето този и на Catrice. Определено успя да скрие тъмните ми кръгове и изглежда доста добре. Сега и този на Catrice. Него между другото го обожавам. Много хубав коректор е. Ето така изглеждат и двата коректора разнесени. Честно казано, не мога да видя особено голяма разлика. Но според мен и двата са добри. А вие какво мислите? Коя страна ви харесва повече? Тази на Catrice или тази на Revolution?